цялото време пътуваме. Във времето най-вече, което е безвъзвратно за нас. И оттам какво взимаме, какво оставаме, какво натрупваме, какво искаме да достигнем. Никога не знаеш какво срещаш по пътя и как остава той. Винаги има посока, но никога няма крайна точка. Фотографията за мен е било основна водеща сила, буквално. Тоест всички жертви, които правя или всички огромни загуби, които съм преживяла в живота си, е било да се спаса или да го правя за фотографията. Аз на 16 години съзнателно, целенасочено започнах да се занимавам с фотография, с идеята това да уча и това да правя. И ако това ти е едно от основните неща в живота, то се развива. Развива се с тебе, дърпа те, но не те сваля. Това е много благодарен процес. Никога не си сам, за разлика от общуването с хора, когато можеш да разбереш след 3 години, че това не е човека, който всъщност се представя, че е. Докато това винаги ще те дърпа. Светлината не е движението. Светлината не е движението в цялата тази работа. Тази изложба е повече за пътуването. Пътуването като процес, който може да е вътрешен процес, може да е чисто физически процес, а може и да е просто като определено натрупване. Докато светлината ни погълне е пътуваща ретроспективна изложба, която пътува в 3 града в България, но всъщност тя идва от Берген и показва една ретроспекция от 10 годишен цикъл. Първо беше показвана в Оряхово, в галерия Савчеви, после се реализира в художествената галерия в Русе и последната спирка е музей на фотографията в Казанлък. Заглавието обединява от естетиката на фотографията, която се опитвам да показвам, до самото ми заминаване до Берген и също така екзистенциалната страна на докато светлината ни погълне, но като цяло това е заимствано от един емблематичен black metal албум на Брузум, известна група. Това е предопределило пътуването ми към този град и да кандидатствам в онази академия там. Това от тинейджърското ми време. Всъщност, сериите, които се показват, те по-скоро са като визуален израз на периоди от живота ми, които съм имала преди в Берген. Това определя начина ми на работа. Това е оксиморона за мене или при мене в работата ми до сега, защото аз като цяло съм интровертен човек, а в същото време снимам портрети. Като седя зад камерата, имам съвсем друго възприятие и съвсем друга увереност, отколкото ако трябва просто да говоря с някого. И това беше адреналина с блекметалистите. Седиме в студиото, едно огромно черно студио, цялото боядисано. И аз хода с някакви плаки нагоре-надолу, дали ще стане, дали няма да стане. И въпреки, че съм ги виждал, че са изключително агресивни някои от тях на сцената, в студиото застават и не мърдат. Всъщност този човек, който хиляди души буквално идва да го гледа, да застане пред камерата ми и да седи неподвижен, това е огромно его. Няма как да се лъжеме. Но пък и е его за тях, защото повечето се харесват. Но все пак това беше невероятен адреналин. Аз тогава бях отслабнала сигурно с 6 кг.
Мокрия Колодиев процес, въпреки че има определена подготовка преди заснемането, всъщност това е първата моментална фотография. Тоест за период от 10-15 минути ти можеш да имаш готов оригинал. И всъщност стъпките са поливане на емулсия върху определен носител, дали той ще е метал или стъкло. Последствие очувствяване за няколко минути в сребърен нитрат и в последствие снимане, като след снимането моментално трябва да бъде проявен и фиксиран и имаме готово изображение. Самия материал е доста контрастен. Другия аспект е, че материалът е буквално сляп към голяма част от спектъра. Тоест, той вижда абсолютно различно от начина, по който ние виждаме. Той вижда, да кажем, 4 цвята, ултравиолетово, синьо и там може би малко към зеленото. Когато правиш портрет, освен заради контраста, точно заради този ограничен спектър, върху лицата на хората излизат определени елементи, които ние по принцип живеем с тях, но не ги виждаме в ежедневието си. И имам няколко души, които определено са ми казали, че си виждат белезите от младостта по лицето. Самия портретиран се вижда по начина, по който той се вижда в огледалото. Докато на обикновена снимка той се вижда наобратно. Той няма как така да се види. Което е доста интересен психологически момент. Да снимаш по този начин, адреналина е в това, че не можеш на 100% да бъдеш сигурен, че контролираш ситуацията в процеса. Аз не завися, просто съм го избрала, защото не мога да го контролирам. Ако мога да го контролирам, то няма да е интересно. Моят дядо е бил фотограф и докато съм била в най-ранна възраст, съм седяла с него на червената светлина в лабораторията и цялата магия и ароматите на химията, как се проявява изображението в ваничката, това подсъзнателно ми е повлияло много. Моят дядо ми показваше. От нещата в лабораторията, които съм виждала, до билките или как да разпознаваш дърветата. И то може би и за това пак подсъзнателно толкова много харесвам Колодия заради тази тактилност. Те първа започвам да си намирам пътя. В България особено. Все още не съм си преработила мрака.